И хоп, ето ме и мен, вижте на каква хубава тераса съм. Директно се включвам, за да ви кажа, че много обичам, направо обожавам бизнеси, които работят с мисия. Мисия да правят живота на хората по-добър, по-радостен, а в конкретния случай и по-здравословен. Това на 100% се отнася за Лидкор. Доста кремове харесвам на Лидкор и техни продукти, не само кремове, но първо искам да ви кажа за моя много любим крем с бакочиол. Този крем, хора, според мен, и не само според мен, и с доста клиенти, които са споделили мнение, прави направо чудеса и то с 100% натурални съставки. Това може да ви звучи необяснимо, но е факт. Този крем се нанася много леко, много приятно на кожата. Има лифтинг ефект. И това е съвсем така. Изглажда финните бръчки. Дори една клиентка ми показа, че точно ето тази бръчка, тук по средата на челото, и я направил по-финна, почти незабележима, което знаете, с по-дълбоките бръчки много трудно може да се постига. Този крем определено го постига. Има и много други позитиви. Това е, че помага за регенерацията на кожата, за това да се примахват тъмните петна, свива порите, подобрява еластичността на клетката, стимулира образуването на колаген. Почти чудесен е, но в крайна сметка крайният резултат, който виждаме, е още по-чудесен. Искам да ви покажа големият ми син тинейджър какво си е взел за тази почивка, и всъщност той си ги взима тези неща за турнири, за лагери, където и да ходи. Той винаги е с тях, защото се убеди, въпреки че е момче, ги използва редовно и видя, че постигна голям резултат. Та вижте какво точно ще ви покажа сега. Хоп! Така, значи това са трите стъпки, които са толкова лесни и постигат чудеса при тинейджерите. Първо се измиваме с гела за лице с чайно дърво, след това флорална вода и след това крем за проблемна кожа, акнера. Толкова резултати от толкова деца, хора, от толкова тинейджери, че не можем да повярваме какви чудеса постигат този комплект. Само в 3 стъпки, изцяло натурални, кожата на децата изглежда в пъти по-добре, така че горещо препоръчвам за всички тинейджери и за всички хора, които имат проблемна кожа.